Националната приходна агенция започва информационна кампания Къде е бончето? Целта е да се насърчат гражданите да изискват своите касови бележки при всяка покупка. На фейсбук страницата Касов бон ще бъде публикувана информация за ползите от изискването и съхранението на касовите бележки. В кампанията ще участват и много популярни личности, които ще споделят защо винаги изискват фискален бон. Над 2,5 милиарда касови бележки са отчетени в НАП през последната една година, а 150 000 души ползват мобилното приложение, с което могат да сканират QR-кода на всеки бон и да проверят дали то е истински. В последните години Националната агенция за приходите отчита трайно увеличение на доброволното спазване на данъчно-осигурителните изисквания. Като приходите от данъци и осигуровки за изминалата 2020 година достигнаха 25 милиарда лева, което е с над 700 милиона повече от планираното. Изисквайки фискален бон, гражданите едновременно гарантират потребителските си права и намаляват риска търговците да укриват приходи. Кампанията ще продължи 12 месеца.